намерих я и в момента, в който намерих, Добре, ритнах един камък и пак и пак мога. Може ли да такова? Тихо, Значи, извинявам се. моля, кажи ми, консерви ли? Букле, какво такова? Всичко вземе. Тук... Къде отиваш? Давай. Няма, не ходи та. Не ходи, угаси, добре. Ела тука бе, ела сетиш. Да изгаси лампите и се... Това е хубаво. Ела, имам всичко. Кажи какво да отворя. Имам един хляб. Имам домати, виж ги колко са ги заварили и хубави домашни. Кажи ми, Хляб, що няма? що хляб има? Има боб прегнен, погледен. Това не знам си къв, това не знам си къв боб. Чекай. Тук Може да имам... погледна. Гледай. Тук имам погледния къв боб имам. Всичко е свински бута, не знам, сушен по-нататък от други хора. Топ с сушен свински бут. Дай да правим маджа, тук ние да ядем. По-шопски. Не по-шопски, отваряй да правим шопите. Здрава Бог. Ема това, отваряй го буркана, да го ядем. Стига си го гледал да го ядем. Ма не, там те раздеме няколко доматчета, без домат не става. Стига само не ми пускаш комари. Искам си оставя някъде огъната цигарка, къде съм. Бе ти утре си да я ще изпуша. За какво ще оставиш? Моля ти се да прави клипове. Няма бе, това само пробно. Тя е изгаснала.